Gide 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 gide. Ah, digga. Abi moruyla sarayız. Нацони! Ей, гледай, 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 какво прави върха на пръчка. Абе, той е направо ма побърка този. А, той е, той е страшен. Вие кой да го това? Аз стига. Годзила, Годзила. Годзила. Аз стига. Не ти мога, аз стига. Дайте ли, ето за си долар. Айде, брат. Айде, айде, айде. Айде, скорост! Ето! А, Нацони. Ето е, брат, някакво става. Направи ли ти клип? Правя клип в момента. Аз купя го такова, мама снимка ми направил там, пък аз ще си направил така.